Ако ползвате Фейсбук, поне от време на време, сигурно сте виждали това момиче. Лицето й стои върху поканата за рождения ден на Доби в социалната мрежа. Доби, или Добромира Илиева, се оказа Ася Арсова. Аз въобще не знаех и не подозирах за какво става въпрос. Просто хората вече, когато почнаха да ми казват какво става Доби, как си Доби, ще ходим ли в дружба на 9-ти, ще празнуваме ли, ще носим снежанка. Според Аси снимките са откраднати от известен сайт за запознанства, в който тя има регистрация. Те даже прекалиха с клипчета, примерно в началото почва с мен, след това изведнъж някакво момиче, което примерно е голо. Въпреки че създателят на масовата покана в последствие е изтри от Фейсбук, профилът на Добромира Илиева все още е активен. Една от алтернативните страници на събитието вече е събрала над 11 000 кандидати да празнуват. Когато ги питах хората, всъщност кой ще търсят на 9-ти, те отговаряха Доби. Но Доби не съществува. Доби, в смисъл момичето на снимки съм, аз не съм Доби. Значи те ще търсят мен. Какво значи по улиците някакви хора ще върват и мен ще търсят? Експертите по киберпрестъпления обясняват, че в случая не става въпрос за кражба на самоличност. Сигурно трябва да подаде жалба, тъй като е използвана нейна снимка неправомерно. Това беше най-кофто, че всички си мислят, че аз съм този човек. Момичето на снимката може да говори по този начин, да се изразява по този начин. И примерно, в смисъл едно, аз нямам приятели и влизам в Фейсбук, организирам си събития, за да мога да събера някой за рождения ми ден. За BTV новините, Мария Савкова.